За всички е ясно, че лесно решение няма от този казус. От едната страна имаме частни терени, които, ако се промени общия устройствен план и се вземе това решение, общината ще трябва да ги изкупи и да ги отчужди. Тоест, ще трябва да платим за това. От друга страна, ако остане както си е до момента квартал, трябва да сме коректни да кажем, че общината отново ще има разходи, свързани с благоустрояването на този квартал. Тоест и в единия, и в другия случай е свързано с направата на бъдещи разходи. Моето лично мнение, което през последните няколко седмици си изградих по казуса, е, че по този казус трябва да се направи допитване до хората. Ще се обоснува защо. Защото спекулациите по този случай са много големи, непрекъснато се представят нещата в определена посока, смятам тенденциозно в доста случаи, дали в едната посока или в другата, не искам да вземам позиция, но истината е, че града като цяло има казус. Той не е казус на кмета, не е казус на общинския съвет, а това е градски проблем, който всички ние трябва да се ангажираме с неговото решаване. Не случайно казах, че няма лесно решение на въпроса. Защото и в единия, и в другия случай това ще бъде свързано с разходи. Просто трябва да се направи така, че да бъде всичко прозрачно и хората да участват в вземането на каквото и да е решение. Представете си, че утре Общинския съвет вземе решение и следващите 15 години общината мине през редица съдебни дела, през процедурата по отчуждаване и трябва да заплати целия град една сума. Дори няма да казвам каква е, защото и по това се правят много спекулации, дали е толкова или иначе. Но не мисля, че един общински съвет, това е все едно днес да вземем решение да изтеглим кредит. Толкова значимо е решението, което трябва да се вземе. Дали ще бъде кредит за изграждане на инфраструктура на бъдещия квартал, или ще бъде кредит за отчуждаване на територията, за да стане парк, защото по смисъла на закона в момента това не е парк. Да, на практика има зелени площи там, има всичко, но за да стане парк трябва да е общинска собственост земята. Такива са законите, аз не мога да ги променя. Затова, когато е свързано с бъдещи ангажименти и когато хората в следващите години ще трябва да плащат за това, което се случва, мисля, че е редно да бъдат питани дали това трябва да се прави или не.